Здравейте, приятели! Аз съм Стоян Семенски и сега ще ви представя любима моя рецепта за есенно-зимния сезон. А именно запечени корноподни зеленчуци и козе сирене. За целта ни трябват няколко моркова, 1-2 пащърнака, малка глава целина, малки глави червено цъпълка. Нарязвам всичко на едро, покосявам с сол, черен пипер, малко мащерка, мед, зехтин и вкарвам в фурната. И накрая ще ги поднеса с хубаво козе сирене. Зехтин, мед, сол, балсамов оцет, мащерка, обожавам. Леле, какъв цвят има това цвекло. Идеята е да не се прегалява с печенето, трябва да останат леко хрупкави в средата. Сиренето е перфектният завършик.